500 и я те люб. Откъде съм толкова бога? Къща. Айде отначало. Само за видео Лазар специално. Не ме питай, не, приятелю. На кой чедо, на кой баща съм? Къща построих като пала. За семейство съм най-бога. И продължава до тук 500 лева. Къща построи като палат, за семейство съм най-богат. Ескортарски чаве, пунци барвале. Ескортарски... И още 500 000 лева. Пунци гудяле. И продължава. Ленко кер, папато, андарте тебе. Барвали фамилия. И още 300, 1300 лева.